70 минути. Към първите 90 правят безответно. Възможност сега за Лудогорец. Кирил Десподов, шах и мат за Шахтьор Солигорск. Кирил Десподов и гол! 1-0 за Лудогорец в 50-та минута! Просто тогава, когато топката бива извадена на фланговете. Колко по-бърз е Кирил Десподов от Юрген Матай. Добре възстанови позицията си Матай с тласка. Кирил Десподов, който обаче все пак намира начин да стигне до аутлинията. Връща за Мавиш Чипота четвърти гол във вратата на Густаво Босато. Anyway, well.